Здравейте хора, ние ще снимаме на Clash Royale. Тук поиграх малко, но сега ако загубя, ще... 10 джема. Да, издам 10 джема. Да, и тук брат ми е. Еми го дека, Мега Найт, Фърнес... трябваше електрома, няма на кое. Да ограбвам декора. Мам. Торнадо, Мега Найт, Електро, Асузо, Инферно, Ако вчера се е нахранил, няма да Картки, напада още седмица или 10 дни. През това време ще угои детето. Найтучи. Усещам нещо. Близо сме. Надуши ли го? Фърнес. Приятел, И Фърнес. нямаш представа. Хора, скоро ще има лек чист опенинг, ще си купувам легендърка. Може, ще нам спре Magical чист и може би Magical. От тук пише. Уау. Никога пък ще играм. Тами, близо е. Хе-хе-хе-хе. 2-1 Така няма да ни надуши. Шегуваш се, нали? Не, и ако ти се живее. Пускам електро. Печалите. Какво правиш? Каза, че е там. Замазящо. Ами обади му се и му кажи, че отиваме. Насам. Нали за това има мост? Опа. Тук трябва да пусна бандит. Трябват ли ми сребърни куршуми? Ти идиот ли си? Това е мястото. Какво става? Не знам на какво съм способен, ако се приближа. Прекалено опасно е. Може да съм на твоя страна, може да съм на негова. Може да нападна детето. Също ме бият. Съжалявам. Не мога да ти помогна. Тръгвам си. Биха ма. Една беда. Ще изигра още една-две беди. Намерих я. По-скоро... Тук един тъпчести, тук 10 джима, 720, да, ето го. Още съм събрал супер мечка от честа. Да, може 10 джима и да почнем. Ехо. Чувства. Така. Ти си вкъщи. Добре, с младик. Къде е? Къщата от другата страна на потока. Но първо се намъжи с това. Какво правиш? За да не ни надуши. Не сме на лов за елени. Къде е подкреплението? Обадих се само на теб. Какво? Веднъж сбърках. Ще ми повярват ли? Хайде. Ти беше много гадно. И оставяме на 48 цехо. Как стигна до тук? И победи. Тръгнах по следите. Не можех да спя и реших да проверя адресите. Как се казва? Кой? Мъжът, когото търсим. Забравих. Знаеш ли, че има мост? Да носи прав. Видя следите, така ли? Да. Ето я къщата. Същите. Мисля, че да. Провери ли го? Още чакам. Хайде там бандита. Не вярваш. Добре, да го направим.
И Хънтър. Хънтър е доста яка карта. Гледайте. На един удар. Отдалече много малко цели, но вижте какво прави на Меганайта. Унищожава го просто. Само така, че малко късно вдигнаме 5,3 в 5,3, Бати, скъпи. 3,9, 3,4. Намерих 2,8. Това е много хубав номер. О, 2018. Вижте, 2018. Там ще им се дека. Скъпи сънародници, да покатапи, а на сутринта да се събуди в една по-щастлива година. Весели празници! Според някои вярвания, водата е първият създаден елемент, но не всички води са създадени еднакви. Спами! Балансиран от самата природа. Ежедневна хармония. Са Хънтър да пусна. Искам да ви кажа нещо. Когато е започнал да бърза, винаги спамите. Айде, този гъдъркравнах само спамени. Но то така се прави. Още една игра и стига толкова. Да играм двамата. Не. О, почти го направих. 2,8. И крам често. 8 лево Wizard, още малко и ще имам легендарка. Да, ето е новата карта. Много е яка. Новата арена и Чеко мисля, че ще изтарила на тебе. Искаш ли да играм с него на нея? не. Не, чао. През прозрачната бутилка и се напълва много приятно вкус. Това са последната игра, хора. Просто истинско. Била вярваме, че всеки заслужава плясък. Здравейте хора, съжалявам, това беше кришно, но ще играя, там съм пуснал. Игра на Флап Зомби. Български, от утвърдени производители. Колко е почта? Бум, майко. Бум. Бум. То ги пръска, но и нас пръснаха. Почти ще трябва да този гаден майнер от тук. Не. Тук ще се наби стабилно демидж. Даже много. Тост няма ли да му бъде, бе? Аре, бе. Сега. Ни удари! Опитай и виж разликата. Лекарствени продукти без лекарско предписание. Нурфен сладкол за възрастни деца над 12 години. Нурфен за юноши от 6 до 12 години. Съдържат ибупрофен. Не трябваше да го пусна там. Взеха ми колата. Три се останаха добре. И за преходния, и за студения сезон. Днес ще ти покажем невероятният Хенди Хитър. Включваш го директно в който и да е контакт. Без кабел. Застава директно на стената, без да се опиташ в кабели и без да заема място. Само програмираш термостата на температурата, която искаш. От 15 до 32 градуса. Избираш силен или слаб вентилатор. И това е. Останалото е работа на Хенди Хитър. Тихо и меко затопляне на личното ти пространство. Но има и още. Задай време за изключване до 12 часа. Хенди Хитър ще спре сам. Няма нужда да внимаваш. Ползвам го навсякъде. Задавам му време, ставам, вземам си душ сутрин преди работа на топло. Поправям се спокойно, без да замръзвам и без да треперя. Хенди Хитър. Перфектното решение. Сега тук Хънтър ще ги пръсне всичките. Твоето топло по поръчка. Т.е. компактен термокерамичен дизайн. Не заема място и ти дава нежна топлина. С термостата контролираш температурата, настройваш вентилатора по-слабо или по-силно да духа. Хенди Хитър е безопасен. Има автоматични. И така нахама. Мога да го настроя за време. И хора, той ще е. Просто включи Играйте челенджа. и остави меката топлина да Хубав е. чувствай се удобно и И спокойно навсякъде. това е хора. И Деца и домашни любимци. Ради. Дори за гаража, Чао. работилни